Поздравени Господа, брати и сестри! На вечерието сме на един от най-големите християнски празници – Рождество Христово. По този повод искам да се обърна с вас към вас с думите честит празник и Христос се ражда, славете го. Това бяха думите, които започваме ние да пеем още при 40 дни. Христос идва, посрещнете го. И сега, в навечерието на празника, искам да пожелая на всички вас весели и щастливи християнски празници, защото не само Рождество Христово, но след Новата година Кръщение Господне, Иванов ден, Танасов, Антонов, една поредица от хиляда от празници християнски, които ни подат близко към църквата. И да благодаря на всички българи в Чикаго и по света за вашата вяра, за вашия съпорт, за това, че ви има и не има и църквата Света София и комплекса към него. Благодаря на всички, които помагат и ще продължат да помагат на църквата Света София. Но весели празници, Божието благословение да бъде с всички вас, здраве, дълбоденствие, мирна и ползотворна година. Скъпи сънародници, Рождество Христово е един от най-светлите християнски празници. Целият свят празнува въплъщението на Бог в човека. Ние като християни обичаме да се събираме, да пеем песни, да прекарваме време заедно и в дни като бъдни вечер обичаме да се събираме, да седнем със семейството си и да прекараме прекрасно време, благодарейки за всичко това, през което сме преминали през годините. Рождество Христово е празник, в който ние празнуваме, че ние не сме сами. Исус се роди във време, когато имаше робство. Но Той дойде да даде нова надежда. Може би, когато ние се съберем, когато застанем самички, един в семейството си, може би някои от нас ще се почувстват самотни. Но за това дойде Исус, за да ти даде смисъл, за да ти каже, че ти не си самичък, ти не си самичка. От името на всички евангелски църкви в Чикаго, искаме да ви пожелаем благословена, изпълнена с радост, здраве и щастие година. Година, в която да изпитвате Божиите благословения във вашия живот и във вашите семейства. Честито Рождество Христово! В името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Дева днес присъществена го рождае, и земля вертеп неприступно му приноси. Ангели спастин ми славословят, во свиже со звездою сутешествуя, на зборади родися, отроча младо, превечни Слава висините Богу, на земята мир, между човеците благоволение. Честито Рождество Христово, брати и сестри, на цялата наша любима майка България и на всички българи пръснати по света и в Чикаго. Искам да ви пожелая честито Рождество Христово и прекрасна бъдни вечер в домовете ви, сред сламата на земята, сред сърмите, сред постните ястия, да посрещнем идващият Спасител. Това е най-великият празник за християнската църква, защото в нея се ражда светлината. Знаем, тъмнината и светлината свети, тъмнината не я обзе. Тази светлина е нашия Господ Исус Христос. Той да ви благослови и да ни дава просперитет, успех, щастие, радост в цялата нова идваща 2017 година. Бог да ви благослови, честит празник, честита нова 2017 година. Амин.